който наши чакате да изхвали и да направи молитва. Кой иска? В тази момент правим наред за тишина на всички. Отдек Стоян ще направи молитва за мир. Бог нас всегда ныне пресно и во веки веков. Амин. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Човеколюбив владико Господи Исусе Христе Боже наш, молим Те се усърдно, погледни милостиво на нас, Твоите раби, и послушай гласа на цяла България. Молим Се, Господи Исусе Христе, помогни да има мир в България, Украина, Русия, в Сирия и в целия православен свят. И всички брати, даже и мюсюлмани, да се опитаме да бъдем едно, защото ние сме чеда на нашия Всевишен Бог, понеже сам Ти си рекал, всичко каквото да поискате в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено, и още искайте и ще ви се даде. Заради това и ние искаме, Господи, милост, мир, благодат на цяла България, над Русия, Украина и Сирия. Да няма война, да няма кръвопролитие, мир, благоденствие. Молим Се, Господи, чуй ни, помилуй, Господи, помилуй. Защото Ти си нашият Бог на милостта. Има ли го като излезе от църквата? Имаше. Аз мисля, че си ги видял. Нещо по-рано да ти кажа. Или наши тракаше пътяка се измете с две коли, то ще през мене мине. Това руски поп ли от църквата или не? Не.